Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ, диагностика, високотехнологични съвременни рентгени, качествено лечение, профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Овен. Предстоят ви запознанства в този ден. Носят ви резки промени в настроението и промяна в отношенията с партньорите ви. Съветите на приятелите и вмешателството на делови партньори в работата ви ще доведе до застой. Телец. Работете задълбочено, защото сте изтъкани от емоции и губите чувството си за реалност. Деловите срещи и общуването са затруднени. Избягвайте срещите с нови делови партньори и разговорите с непознати хора. Близнаци, изчакайте търпеливо настъпващите промени, за да си спестите проблеми и грешки поради недоглеждане. Не мислете само за пари и още пари, ако искате да си спестите загубите. Рак, оценете правилно възможностите си. Деловите срещи няма да ви донесат успех, дори ако сте добре подготвени. Не се опитвайте да хитрувате, защото само с коректност и великодушие ще успеете да постигнете успех. Лъв. Намерете време за преоценка на изминалите дни и на вашите успехи и провали. Избегнете появата на препятствия заради участието в рисковани инвестиции. Женете материални успехи с успешно завършване на поставена задача. Дева. Пригответе се да предприемете промени, които са планирани от вас преди време. На работното място женете успехи. Радвате се на разбиране и намиране подкрепата на идеите си. Везни, в този ден не се насилвайте естествения ход на събитията, въпреки стремежът ви към контакти, е по-добре да сте на работното място и да се концентрирате в работата си. Трябва да защитите позицията си с всички коректни средства. Трудно ще докажете правилността на мнението си. Скорпион. Предстои ви труден ден, но ако работите с вашите колеги, успехът е с вас. Промяна в настроението и в поведението ви ще даде повод на неприятели да ви вредят с интриги. Собствените ви действия може да се обърнат срещу вас. Стрелец. Не очаквайте професионални успехи. Склонни сте да приемете всяко примамливо предложение, което ви се струва печелившо. Застрашени сте от възможността да пропилеете целия ден. Козирог. Не позволявайте да ви отклонят от важните задачи. Деловите срещи осъществете сутринта. Следобед странични причини ще ви попречат да реализирате замисленото. Водолей. Начинанията са успешни, ако не допускате прибързани действия. Независимо от трудностите, работата ви спори. Внимавайте с разходите, за да избегнете финансовите проблеми в следващите дни. Риби. Ще ви е досад заради искания, за които нямате време. Не разчитайте на бързо примирие и не давайте обещания за по-късно изпълнение на желанията на колегите и близките си. На работното място се заемете с рутинните си задължения. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.